мрачната съкровищница на миналото ни крие безценни легенди и предания, съхраняващи унази забравена или вече чезнеща история на народа български. Земите, по които крачим днес, са пропити с мъките, страданията и героичните подвизи на нашите предци. Техните дела са обековечени в хиляди митични истории, които ние сме длъжни да съхраним. В този епизод на поредицата ще ви разкрием една от тези истории. Тя идва от град Сливен, разположен в южните склонове на източна Стара планина. Той е известен с прозвището си Градът на стоте войводи. В Сливен се намира и родният дом на легендарния Хаджи Димитър. Историите, които градът е съхранил, разказват за дръзкия нрав на известния войвода, който се проявява още в неговата младост. Днес легендите за Хаджи Димитър оживяват пред очите на всички ни. Казвам се Дора Пандолова, уредник съм в Регионален исторически музей. В момента се намираме в къща-музей Хаджи Димитър. Една емблематична фигура не само за нашия град, но и за въобще за България. Намираме се пред родната къща на Хаджи Димитър, която е построена преди повече от 200 години от дядото на Хаджи Димитър, където всъщност е роден и легендарният воевода. Има много предания, много легенди, много песни, както за Хаджи Димитър, така и въобще знаете, Сливен е града на стоте воеводи. За Хаджи Димитър има много легенди и предания наистина. Аз искам да ви разкажа един случай. Когато Хаджи Димитър е бил на 16 години, решава със свои приятели да излезе в лузята край Сливен на разходка. Тъкмо са се разположили младежите да си почиват. Когато покрай тях е преминал един от най-заможните и влиятелни хора на града, този човек се е казвал Чурбаджи Юргаки. За времето си младежите, като видят по-възрастен човек, на всичкото отгоре влиятелен, заможен, те трябвало веднага да скочат прави, да се поклонят, да поздравят чурбаджията, но младежите не сторили това, нещо повече. Не са обърнали никакво внимание на чурбаджията, а от този факт чурбаджията много се разярил и започнал да се кара, да обижда младежите. Хаджи Димитър не изтраял, станал, хванал чурбаджията и го хвърлил в храстите. Разярен, чурбаджията на бегом слиза в града и съобщава на заптетата да отидат и да арестуват младежите. Наистина заптетата отиват в лузята край Сливен веднага, но какво се случва? След една кратка схватка, младежите вземат оръжието на заптиетата, оставят един само от тях, а останалите завързват за дърветата и дават оръжието на този, който е останал незавързан, с препоръка да върне оръжието в града и да не се дава оръжие повече на тези, които не умеят да се служат с него. Твърде дързък е този случай и Хаджи Димитър не може да остане повече в града. Той заминава по поречието на река Тунджа в едно село, където става полски пазач и именно там се е научил и много добре да стреля. Но след известно време се завръща в града и естествено шило в турба не стои. Заедно с един свой приятел, също по-късно хайдутин, Димитър Дишлията, решава, че трябва да накажат един лекар в Сливен, грък, който бил известен с своето предателство спрямо българите. Двамата младежи, двамата димитровци се преобличат като ханами, знаейки, че този лекар грък си падал по булките и влизат в дома. Така, те успели да влязат в дома на този лекар и го наказват, като го убиват. Има много песни. И страшно много песни, в които се говори, че Хаджи Димитър е имал любима. Но това са легенди, предания. Няма извор, исторически извор, от който да съдим, че това е било точно така.